Рекордно увеличение на цените на горивата заради кризата в Украйна. Как поскъпването се отрази на продажбите по бензиностанциите у нас? Канцлерът на Германия пристигна в Киев, утре в Москва, в опит за търсене на изход от руско-украинския конфликт. Защо Украйна поиска директни разговори с Русия? Нови матури за зрелостниците. Какви са правилата? За първи път тази година зрелостниците ще полагат два вида матури – по общообразователен предмет и по предмет от профилираната подготовка от 11 и 12 клас. Ден преди консултативния съвет при президента, готова ли е България да защити интересите си и има ли пряка заплаха за страната ни? Коментар на депутата и експерт по сигурността Николай Радулов в Още от деня. Здравейте с новините в 18. Цената на петрола достигна най-високия връх от повече от 7 години. В началото на европейската търговия сорт Brent преодоля психологическата граница от 96 долара за барел. Пазарите реагираха на опасенията, че при евентуално руско нахлуване в Украйна, Европейският съюз и Съединените щати могат да наложат тежки санкции на Москва и това да наруши доставките на черното злато. Заради растящото напрежение около Украйна, скок беше регистриран и при цената на газа. За първи път от януари насам цената на синьото гориво прехвърли прага от 1000 долара за 1000 кубически метра. Как борсовите цени на петрола влияят на цените на дребно у нас? Работим по темата, защото днес разбрахме за цени от 3 лева за литър от по-висококачествения бензин. Гергана Гайдарова направи проверка, сега тя е в студиото. Гери, какви са цените по бензиностанциите у нас? Здравейте! Наистина 3 лева може да се окаже цена, която ще трябва да плащаме за литър не само за така наречения скъп бензин, но и всъщност за най-традиционния А95. Но към момента наша репортерска проверка днес показа, че този най-разпространен вид гориво се търгува за около 2,50 на дребно. Забелязахме обаче една друга тенденция, а именно, че в различните квартали на едни същи вериги има различни цени. Става дума за София и ето пример. Тук цените са на А95, най-разпространения вид бензин. В западните квартали в една верига имаме 2,48, в източните квартали на бензиностанция на същата верига 2,52. Виждате, направили сме сравнение с още две вериги, но разликите са различни, но тенденцията е една и съща. Зависи, може би, от платежоспособността на клиентите в тези квартали. По-скоро от количеството им, всъщност. Колкото е по-голям трафика през дадения обект и още нещо. Колкото е по-голяма конкуренцията в цените, толкова по-ниски можем да очакваме да бъдат на бензиностанцията в нашия квартал. Защото, например, ако една верига реши да пусне по-ниски цени в даден квартал, това повлиява и на другите вериги и така се стига и до цени по-ниски в отделните квартали. Наше проучване, което по-късно в централните новини ще представим, пък показва, че това не е характерно само за София, но и за цялата страна. Но иначе, както казах в началото на този разговор, всъщност 3 лева може да се окаже цена, която не е само за скъпия бензин. Защо? Нека видим. Суровия петрол достигна рекорди 7 годишни през изминалата и тази седмица. Днес е търгувано около 95 долара за барел. На какво се дължи това? Разбира се, на ситуацията около Украйна, тъй като доставките от Русия никой не знае какво ще се случи с тях. Те все пак представляват около 12% от световната търговия и около 60% от доставките на петролни продукти за Русия се изнасят към Европа. По отношение на цените на нашите бензиноколонки, ако тренда продължава нагоре, вероятно ще видим стойности близки до 3 лева. Гери, кога обаче бензина ще надвиши 3 лева? Ще стигне и ще надвиши 3 лева? Ясно ли е? Според специалистите, цената, която трябва да следим, е
на барел суров петрол и ако той стигне над 100 щатски долара, това ще значи, че можем да очакваме и по нашите бензиноколонки цени от 3 лева, дори и по-високи. Но дали това ще се случи, предстои да разберем. Гери, благодаря ти. Очакваме и повече информация в централната емисия. Преди да говорим за политическите разговори по кризата в Украйна, ето още малко информация от икономическия спектър. Застрахователните компании са информирали официално украинските международни авиолинии, че анулират застраховките на самолети, преминаващи през украинско въздушното пространство. В същото време, чешките авиолинии добавиха 3 полета Киев-Прага в разписанието си за тази следващата седмица поради повишено търсене. Уизер за сега не променя разписанието си за полети от и към Украйна. КЛМ спира полетите си за тази дестинация. Луфтханза обмисля подобна стъпка. За полетите си от Лондон към Азия, British Airways избягва украинското външно пространство в светлината на рисковете от руска инвазия. Евросъюзът обяви, че разговорите с Съединените щати и Русия на най-високо ниво не са постигнали много, но подчерта, че възможностите за диалог с руския президент Владимир Путин остават открити през лидерите на Франция и Германия. От Киев канцлерът Шолц, който утре отива в Москва, призова Русия да се възползва от предложенията за диалог за деескалация в украинската криза. Той очаква ясни стъпки от Москва и подчерта, че Германия и западните съюзници са готови за сериозен диалог по проблемите на европейската сигурност. Същевременно германският канцлер посочи, че няма разумно обяснение за руската военна активност по границата с Украина. Олаф Шолц обяви нов германски кредит за Украина в размер на 150 милиона евро. С повече от 2 милиарда долара направихме украинската икономика по-устойчива и независима. Пред лицето на външно влияние осигурихме нейната автономност. Мога да ви уверя, че ще продължим тази подкрепа със същата решителност. Украинският президент заяви, че страната му няма да се откаже от стремежите си за членство в НАТО, въпреки някои намеци, че с постоянното поставяне на въпроса предизвиква реакции от страна на Русия. Вярвам, че трябва да следваме пътя, който сме избрали. Посланникът на Украина във Великобритания отстъпи от свои заявления, че страната му може да преразгледа плановете си за присъединяване към НАТО, но не изключи други отстъпки към Москва за решаване на кризата. Перспективата за членство на Украина в НАТО е записана в Конституцията. Не може да бъде взето решение, което противоречи на основния закон. Кремъл не вижда знак за промяна в украинската външна политика. Разбира се, официализирано, потвърдено решение на Украина за отказ от идеята за членство в НАТО ще бъде огромна крачка към формулиране на по-съществен отговор на тревогите на Русия. Британският премиер Борис Джонсън призова руския лидер Владимир Путин да се отдръпне от ръба на пропаста в Украина. Много е важно да поддържаме диалог, но не можем да търгуваме с суверенното право на украинския народ да се стреми към членство в НАТО. Руският президент Владимир Путин прие съветите на външния министър Сергей Лавров за продължаване на дипломатическите усилия по украинската криза. Министърът на отбраната Сергей Шойгу обяви, че някои от ученията вече са приключили, а други наближават своя край. Полша и Румъния обаче се готвят за най-лошия сценарий и за бежанска вълна от Украина. Основната дипломатическа задача на Украина е да се обсъди преместването на руските войски от границите с Украина. Това заяви специално за предаването Светът и ние, посланникът на Украина у нас, Виталий Москаленко. Много сериозно подготвяме се, тъй като възможни всички варианти. И до най-лошия, имам предвид широко нахлуване на руските войски от всите граници и от страна на Белорусия, от страна на окупирания Донбас и дори от Приднестровие, да не говорим за Крим окупирание и акватория на Черно море, Азовско море. Естествено, ние се подготвяме и в това отношение за нас е много важно да получаваме поддръжка от международното съобщество, от Европейския съюз, от САЩ, от САЩ и други демократически страни. Най-напред по две позиции. Едната е финансово-економическа помощ, а втора е военно-техническа помощ за оръжие от отбранителния характер.
Българската позиция, най-важната гаранция за сигурността на страната ни е боеспособността на българската армия, на нейната модернизация, както и мотивацията на личния състав. Това заяви президентът Радев по повод предстоящия утре консултативен съвет за национална сигурност. На него ще бъдат обсъдени рисковете и заплахите за националната сигурност на страната, състоянието на въоръжените сили, както и мерките, които трябва да се предприемат. Румен Радев отново заяви, че кризата с Украйна трябва да се реши по пътя на дипломацията, а по повод внесения в прокуратурата списък от премиера Петков. Президентът отбеляза, че борбата срещу корупцията трябва да се води с силата и легитимността на институциите, а не само с популярността на социалните мрежи. Най-големият риск за сигурността на страната е да се неглижират проблемите на българските въоръжени сили, убеден е президентът Радев. Не можем да сещам за тях само от криза до криза и от катастрофа до катастрофа. Трябва да има непрекъснато внимание на най-високо държавно ниво към тяхната боеспособност. Във връзка с напрежението около Украйна и формирането на батальонна бойна група, България е отворена към всички съюзници за участие на техни контингенти, които да допринесат за запълване на дефицита от способности в нашите сухопътни войски, каза държавният глава. България е част от усилията за деескалация, но и част от усилията за усилване на източния фланг на Алианса. Вече започва съвместната мисия по контрол и охрана на въздушно пространство на територията на България, заедно с нашите съюзници от Алианса. Изрази надежда, че ще бъдат избегнати военни действия. Няма военно решение на тази криза, който си мисля, че тя ще бъде решена по военен път, греши. Единственият път за намиране на устойчиво решение, това е по пътя на преговорите и дипломацията и обнадеждаващо, че те се водят. Румен Радев заяви още, че между правителството и президентската институция има конструктивна комуникация и няма конфликт с премиера. А за внесения списък от Кирил Петков в прокуратурата отбеляза. Зловещото плечкосване на държавата в продължение на много години, българите са зажаднали за справедливост и възмездие. Затова всяко открито противопоставяне на правителството срещу корупцията, срещу одобрението на хората. Предупреди правителството, че трябва да внимават с кого и с какво си имат работа. Аз съм убеден, че борбата срещу корупцията трябва да се води с силата и легитимността на институциите, а не само с популярността на социалните мрежи. Виждате, че методите, използвани от предишните управляващи, безпардонни методи с погазване на закона, доведоха до сгромолясване на техния режим и това трябва да бъде урок за всички. По думите на президента, урок за правителството трябва да бъде и факта, че демокрацията и законността не могат да бъдат възстановени с недемократични средства и с нарушаване на закона. Преди минути премиерът Кирил Петков коментира казуса, станал известен като Барселона Гейт. Какво каза той? Вижте. Това, което ясно се показва, че испанските власти ни казват, има голям риск от пране на пари и парите от тези 5 милиона най-вероятно са свързани с високопоставени български политици. С други думи, вече не говорим за медии, тук говорим за испанските власти, които нотифицират нашите власти и ето сега е вече възможността и на прокуратурата да се задейства, когато нали, до сега имаше обвинение едва ли не, на нашата информация, която сме давали е била само на базата на медиите, ето сега имаме испанските власти дават тяхното разследване. Но временно с това трябва да допълним, че и както и в американските власти дадоха техните данни в Магницки, ето от всички страни от Европа и от щатите показват, че предишното управление и хора ясно описани в Магницки, а в случая имаше недиректни имена, но факт, че имаше снимки, свързани с... На кого? Аз лично не съм видял тази страница, но ми казаха днес, че част от доклада включва и снимка на господин Борисов. Ето и другите теми от деня. Мексикански гражданин беше задържан за убийството на 33-годишен ММА боец, който беше прострелян пред дома си в Хасково. Денонощие след инцидента младият мъж почина в Пловдивска болница. Два изстрела се чуват в 1.13 часа на 13 февруари на улица Крали Марко. Един от куршумите калибър 9.11 улучва спортиста. Откаран е в болница в Хасково, но веднага след това е транспортиран в Пловдив. Установено е, че това е
33-годишен жител на град Хасково, именно Тургай Мюмюнсали. Същият е бил с прострелна рана от огнестрелно оръжие в областта на седалището. Той не е криминално проявен. В Пловдив прокурор успява да го разпита и младият мъж дава подробно описание на нападателя. За подозреният е задържан тази сутрин в столичен хотел. Той е с мексикански документ за самоличност и испанска шофьорска книжка. Категорично пострадалото лице в разпита. Аз съм изпратил служители, които го успяха в известна степен под ръководството на наблюдаващия прокурор да го разпитат в Пловдив. Категорично твърди, че не се познават и лицето не говори български език. Поне три са версиите, по които работят разследващите. Една от тях е дело в Гърция за убийство на бизнесмен през 2018 година в Атина. По него бяха осъдени братя от Хасково, които са от кръга на убития. Другите две версии са любовна история и трафик на наркотици. Не изключваме и тази версия във връзка с задържаните 2018 година братя в Гърция. Разследващите не пожелаха да коментират дали става въпрос за поръчково убийство. За подозреният е влязъл у нас през Северна Македония, ползвал е кола под наем на кърджалийска фирма. Тези доказателства, които са иззети по надлежния ред, случат, че лицето многократно е наблюдавало дома на жертвата. От 12-ти е бил в Хасково. Веднага след престъплението задържаният напуснал града. Предстои окръжната прокуратура в Хасково да поиска постоянно задържане за мексиканеца. Група от 51 мигранти беше заловена тази сутрин между новозагорските села Езеро и Радево. Чужденците са били изоставени в полето между двете села. Сигнал за групата е подаден в полицията към 7 сутринта. Мигрантите са отведени в районното управление в Нова Загора, където се уточнява самоличността им. Всички са прегледани от лекари. Чужденците, повечето от които млади мъже, се представили за афганистанци. След приключване на разпитите, мигрантите ще бъдат отведени в дома за настаняване на чужденци в Любимец. Капитанът на товарния кораб Вера Су, който заседна миналия септември край Камен бряг, днес беше освободен след постигнато споразумение с окръжната прокуратура в Добрич. 59-годишният мъж получи 3-годишна условна присъда, след като се призна за виновен за инцидента. Нови матури ще се полагат тази година, тъй като завърши първия випуск, който се обучаваше по новите учебни програми. Над 47 000 ученици ще се явят по новия ред и условия. Ще стане по-трудно да си изкарат тройка, казват от Министерството. До 18 февруари зрелостниците трябва да подадат декларации на какви матури ще се явят. Сега още подробности от Елиана Димитрова. Първата матура ще е по български език и литература. Тя ще е задължителна за всички ученици и ще е върху общообразователната подготовка на учениците. Ще има промяна в самия изпит. Повече ще са въпросите със свободни отговори. Отново ще се пише или есе, или съчинение, но... Този път темите ще бъдат две. Тоест, една тема, по която ще трябва да създават интерпретативно съчинение, обвързано с някакъв литературен текст, и една тема, по която ще трябва да създават есе. Така щяло да се избегне смесването на двата жанра от учениците, както се случвало често. Втората задължителна матура за учениците от профилираните паралелки ще е един от профилиращите им предмети без български език. Например, езици, химия, биология и така нататък. Но сега кръгът е доста разширен. Тъй като в профилираната подготовка се изучавали като профилиращи предмети информатика, информационни технологии, предприемачество, музика, изобразително изкуство, за първи път ще могат да полагат зрелостен изпит и върху тези предмети като профилирана подготовка. Втората задължителна матура за учениците от професионалните паралелки ще е изпит по професионална квалификация. Ако желаят, зрелостниците ще могат да се явят и на два допълнителни изпита, които ще се провеждат между 26 май и 3 юни. Ако има много желаещи, може да има изпити и сутрин, и след обяд. Тук може да се избира от български език, чужд език, математика, информатика, физика, биология, химия, история, география и философия. Интересна е ситуацията с изпита по български език и литература, който е първата задължителна матура. Ако ученик е учил български език като профилиращ предмет, то той ще може да го положи и като допълнителна матура. Тогава в неговата диплома ще има български език и литература, общообразователна подготовка, този задължителния изпит, някакъв друг профилиращ втори предмет и съответно като допълнителен
български език и литература. За първи път като допълнителна матура може да се положи и изпит по рядък език японски, корейски, китайски, иврит. Ще има 5 възможни равнища на полагането на изпита по език – от А2 до Б2, в зависимост от начина на изучаване. Това допълнително ще се обясни в училищата. И още матурите ще се оценяват по по-строг начин. Минималният праг за успешност на зрелостния изпит вече е 30 точки, 30 от 100, т.е. Говорим за така вдигане на този праг. До сега тройката беше за 23 точки. Матурите остават на модули и ще продължат както и до сега по 4 часа. Колкото до дипломите в 12-ти клас, успехът ще се формира само върху изучаваните предмети в 11-ти и 12-ти клас. Оценките от матурите ще са отделно записани и няма да влизат в общия успех. Завършилите в предходни години ще полагат матурите по стария начин, но с новото учебно съдържание. В очакване на фалити заради липсата на субсидии посрещнаха днешния си празник Трифон Зарезан, лозари и винари. Повишените цени на суровини и материали, необходими за производството, ще доведат до вдигане на цените на виното в страната. От бранша очакват засилен диалог с държавата и намиране на трайно решение на проблема. Лозаро-винарския сектор е в затруднено положение заради повишените цени на енергоносителите, торове, препарати и амбалаж, отчитат лозарите и винопроизводителите. Без помощта на държавата, лозарите са обречени на фалит, коментират от бранша. За да бъде спасен сектора, са необходими спешни и адекватни мерки от държавата и субсидиране на лозарите, заяви председателят на Националната лозаро-винарска камара Йордан Чорбаджийски. Ако преди можехме да чакаме, сега вече не може да се чака. Или се намират субсидии, или другия почват фалити и изкореняване на лозя. Знаете, всяка година се изкореняват. Миналата година се изкореняват 20 000 декара лозя. Проблемът с подпомагането на лозарите не е нов, но в бюджета за тази година, прият на първо четене, не са предвидени средства за подпомагане на лозарите, коментират от бранша. Привърженик съм на диалога, защото в диалога се намират решенията, не в протестите. Но ако не се стигне до момента, в който се намерят решения, ще прибегнем и към протести. Въпреки тежкото положение в лозаро-винарския сектор, в село Еленово традицията на празника Трифон Зарезан беше спазена. Независимо от всичко, което ни заобикаля, било в икономическата сфера и не само, в глобален аспект, най-важното и основното е природата и това, което ни събира. Човек да бъде здрав, се усмихнат, с чист дух, нали, да носи благополучие и здраве с зарязването. В района на новозагорското село Еленово има засадени над 220 хектара лозови масиви с елитни френски и български сортове грозде. През виното и здравето преминаваме към спорта. Тереза Мутафчиева в студиото. Здравей, Тереза, кое привлече вниманието ти днес? Добър вечер. Светът продължава да говори за руската фигуристка Камила Валиева, защото спортният арбитражен съд допусна Камила Валиева до участие в индивидуалната надпревара при жените на Олимпийските игри в Пекин. Подробностите обобщава Стефан Георгиев. На една изключително кратка пресконференция тук в Международния пресцентър, в най-голямата зала за пресконференции, главният секретар на спортният арбитражен съд Матю Риб просто изчете становището на арбитражния съд в Лозана, според което Камила Валиева може да продължи да се състезава на Олимпийските игри в Пекин. И така жалбата, отправена от страна Международния олимпийски комитет, Международния кънки съюз и Световната антидопингова агенция е отхвърлена. Комисията към спортния арбитражен съд изложи мотивите си и отхвърли възражението по казуса. Съдът е добре запознат с правилата за отстраняване и прецени, че Валиева може да се възползва от следните изключителни обстоятелства. Спортистът е под 16 години и е защитено лице съгласно Световния антидопингов кодекс. Това решение е взето от трима независими арбитри, специализирани в спортното право. Това обаче не означава, че 15-годишната Валиева няма да подлежи на дисциплинарно наказание. Такова обаче няма да бъде взето по време на Олимпийските игри, защото според съдиите евентуално наказание би причинило непоправими щети върху самата Валиева при неизяснени до край обстоятелства. Напомням на всички, че това решение важи в конкретната ситуация и казуса около положителния допинг тест ще бъде решен след пълно разследване. Предполагам, както за нас, така и за всички вас, случващото се е незадоволително, но трябва да се съобразим с решението на спортния арбитражен съд и правния процес. Останалите спортисти трябва да продължат да имат доверие в системата и нейната справедливост. Важно е процесът да завърши и да бъде изпълнен правилно.
Самата Валиева не прекъсна нито за ден тренировъчните си занимания, докато скандалът се разрастваше и утре ще участва в кратката програма при жените. Решението на КАС очаквано предизвика полюсни реакции. Лада нарече становището разочароващо. Чуват се и критики за това, че състезател с доказана положителна допинг проба ще продължи да се бори за медали на игрите. От Международния олимпийски комитет пък уточниха в късните часове на понеделнишкия ден, че няма да проведат прословутата церемония по награждаване в отборното състезание до края на олимпиадата, като същото ще се случи че извръчването на цветя и медали на призорките в индивидуалната надпревара, ако Валиева спечели медал. В утрешната кратка програма рускинята ще излезе 26-та на леда от 30 момичета. Сред тях е и Александра Фейгин. Изпълнителният комитет на Българския футболен съюз се противопоставя остро на изказванията на министъра на спорта Радостин Василев, че политическата промяна у нас няма как да не застигне футболната централа. В официална позиция на сайта си от БФС уточняват, че водещи за тях остават принципите на ФИФА и УЕФА, както и че няма да позволят намеса в работата си. Напомнят още и, че Съюзът е бил обект на мащабни проверки, но нарушения не са били открити. Атаките и обвиненията са безпочвени и манипулативни и централата ще отстоява независимостта си според международните правила и закони, пише още в становището. А още спортни новини очаквайте в централната ни емисия минути преди 21 часа. Така завършваме. Следва още от деня с Поли Златарева. Останете с БНТ.